Здравейте! В това видео на вниманието ни е плетка с вертикални пътечки от редуващи се интересен двустранен вариант на английски еластик и опакова плетка. Леко прозрачна е в декоративните колони. Видеото на този вид плетка брюш може да видите на този линк. Схемата е от 6 бримки, по 3 във всяка колона и 4 реда. На мострата имаме брой бримки кратен на 6 плюс 3 за симетрия и 2 крайни. Започваме. Опаковите пътечки се плетат 3 опакови бримки от лицевата част и 3 лицеви от обратната страна. А тези пътечки се плетат през цялото време само с лицеви бримки. По интересен начин се редуват размяната на изплитане от горния ред и изплитане от долния ред. Ще ви покажа как. Започваме от лицевата страна. В опаковата част плетем 3 опакови. В ажурната част плетем последния начин. Една лицева от долния ред, спускаме бримката и тя се разплита. Една от горния ред. Една от долния. 3 опакови. Една от долния, една от горния, една от долния. 3 опакови. И плетем така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. Тук в разделителната част плетем 3 лицеви, а в ажурната част плетем абсолютно същото, каквото и в предходния ред. Една лицева от долния ред, една лицева обикновена, една лицева от долния ред. И пак 3 лицеви, лицева от долния ред, обикновена, лицева от долния ред. 3 лицеви, лицева от долния ред, обикновена лицева, лицева от долния ред. И плетем така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. 3 опакови бримки, след което разменяме местата на долния и горния ред. Първата преди е изплитана от долния ред, сега е от горния. Втората долния. 3 опакови. От горния ред, от долния, от горния. 3 опакови. От горния, от долния, от горния. 3 опакови. Четвърти ред от опаковата страна. 3 лицеви, след което повтаряме като в предходния ред. Лицева от горния, лицева от долния, лицева. Лицева от горния ред, лицева от долния, лицева от горния. И плетем така до края на реда. В заключение, тази интересна плетка е подходяща за всеки сезон, в зависимост от това с каква прежда я изплетете. Подходяща е както за дебели пуловери, така и за леки летни наметки. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк.
Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!